приятели, аз съм PerseTV Gaming и днес ще направя още едно клипче на Try Do Not Laugh Challenge. На първия се разсмях само 4 пъти и сега ще пробвам изобщо да не се разсмея, обаче на друго клипче, разбира се. Сега приема къде ви Try Do Not Laugh Feel Green. Да, пускаме това. Да го видим. Какво? Това бодливо ли? Сериозно? Домойчета, не виждате ли колко е малък? Много са прости. Главата е на 5 см от това, от там. Тъй като я фърлят, стане много зле. Добре, да почваме. Я да видим. Дали момичето ще направи? Пак вляза, все пак. Пак влезе. Влез. Това весело ли? Само момичето отгоре върху момчето. Таки не фарио. Това куче ли са фърли? Вау. Добре. Майко, това много боли. Какво е? Това е от човек ли? Не. Главата. Кучето поудя. Кучето поудя. Кучето поудя. Кучето си поудя тук. Charlie, I came outside and I found a 4-leaf clover. Charlie, look, Mom found a 4-leaf clover. Want to smell it? No, you can't eat it. Мета го я. Къде се фърля? Ashley, move. Майко, това щупи ли го? Той щупи ли го? Това се... Това борба ли е? Я да видим. Това детска борба ще беше. Връза си главата. Нищо. Чакайте малко да намаля звука, че не ми проглуши ушите. Добре. Сега може да чуете по-добре, защото съм със слушалки. И това с какво е? Това сняг ли? Това е сняг. Ужас. Ужас, това е сняг. Добре, кой ще предвате? Блъска се. Не. Това боли. Лошо. За сега не съм се разсмяла нито едно, пък то е... Колко? 10 минути, аз съм разсмяла. Колко минути? Мери за 3 минути не съм се разсмяла, това е ми рекорд. Под кръста. Под кръста. Не е под кръста. Какво става? Гръм на пода. Гръм на пода, вау. Гръм на пода, вау. Добре. Тук. Групи. Ярото. Майко. Чачкото точно вътре ли? Добре, я. Отгоре. Майко. Та бабичка ли? Не, това не е бабичка. Окей. Не съм засвал нито едно. Това е добре. Това е едно такава... Има някакви много прости хора, дето правят пълните глупости. Това съм го гледал. Хедшот. Не знам. Това съм го гледал и е много гадно.
Добре. Чак да ми хора коментират, аз нямам чувства. Да, нямам чувства. Тъжно за мен. О, котка! О, котка! Какво? Добре. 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 Кученце! О, кученце се преобръща. Кой има, бе? Или котка? Това е Елен. Дир. Бухал. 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 Пръсках до главата. Ух. Бухале. Майка. Бухала е спокойна птица, много. Не знам. Той отвори ковчещо. Добре. Добре, какво? Какво е това? Това е такова книжка. Ужас. Птицата, какво? Къде ще живее? Абе, гадно. Куче си играе с играчка куче. Яде му крака. Не го яж, бе, не го яж. О, хора. Добре. Окей. Добре. Какво? Добре. Нямам чувство. За сега няма, може да смея. Окей. То как се преби? Много рядко се разпивам. Добре. Добре. Как си? И така, я да погледнем. Това е интересно. Това боли. Добре. О, майко. Точно по глава. Добре.